Може след Лобова с Славия, ако си Томаш, първо мнението ви за мача, чуем. Не беше най-добрата продукция, която може да изнесем, но мисля, че не бяхме отбора, който искаше да победи. За съжаление, с два удара в нашата врата и три корнера, отново допуснахме два гола и загубихме. Причината е в нас. Видях много вялост, видях хора, които са под нивото си. Така че не може с двама-трима футболисти да вземем матч като този, където срещу нас излиза отбор, който знае, че на хартия е по-слаб и наскача себе си. Но това е вече пореден матч. Обяснението ми е само едно, че има доста хора, които са в зоната си на комфорт. Когато дойде противник, който е с така по-голям заряд, мобилизацията и личната мотивация на нужното ниво, и тогава виждаме истинската продукция на нашия отбор. А когато срещу нас ние сме фаворити на хартия, нещата са съвсем по-различни. Така че това на мен показва, че има хора, които в нашите съблекания са доста спокойни, доста така приятно ми е, им е хубаво берое и аз трябва да взема мерки. Това е. До сега не сте ли правили опит да вземете мерки спрямо тези хора, тъй като не виждаме подобна вялост за първи път? Вижте, тук си има и договорни отношения, и клуба. Аз съм виждал някои неща, но за мен крайните решения и решения, които се вземат под емоция, са грешни. Винаги съм преспил, премислял, преценял, но в поредица от мачове, и то с спортивници, които са по така, не на нашето ниво, мога да го кажа чисто футболно, виждам точно това нещо и това мене бесява. Това ми показва, че живуркаме, беру е живуркаме. Аз не съм човек, който иска живурка, така че трябва да се вземат мерки, това е. Кажете ли бъдеще за себе си в Берое? Публиката отново поиска вашата оставка. Ето ги и хората вън. Вижте, в България сме и от остана до раз него е много тънка границата. Аз нямам преснение и съм много спокоен. Защото моето сърце работи и всяка вечер се лягам така спокоен. Защото знам, че от сутрин до вечер давам максимум за Берое. Има си хора, които съм разговарял, които винаги, когато дойдат и ми кажат, аз нямам проблем в това отношение. Публиката затова е да иска оставки или да ръкопляска. Така че не се преценявам от това нещо. Това е за всеки един треньор. Рано или късно, на всеки се случва. Може би за първи път, както се набера, усещам разочарование на вас, господин Томаш. Така ли е? Ами не за първи път, друг път съм го прикривал, но не може по този начин с тази продукция. Пак не хвърлям вината върху футболисти. Първо, аз съм човек, който първо гледа себе си. Щом съм допуснал да стигне до тук, значи вината е цяло моя. Но има много дребни детайли, които ако тръгна да ги изброявам, излиза, че се оправдавам. Има хора, които за първ път играха днеска. През тези две седмици, която пауза, ние повече от 10-12 човека не тренирахме. Така че имаме контузени. За първ път се позволявам, но безобразно, за кой ли път, безобразно, от как съм в Берое, е един път съдя не е бил, как да кажа, но това вие ги виждате, но не е моя работа да коментирам, няма смисъл. По-прецизно за вас, играта на отбора или липсата на точки? Вижте, аз вярвам в едно нещо, че резултатът е следствие, много пъти съм го казал. Откакто съм в Берое, мисля, че достатъчно вдихнахме летвата и трета година така абсолютно всички, и ръководството и нас, аз говоря за нас, треньорите в лицето на спортно-техническото ръководство и на спортния директор, желаем да дигнем едно ниво нагоре. И сега разочарованието е огромно, защото вместо да дигнем, ние слязохме едно ниво надолу. Така го показва поне в момента. Има още доста време до края на договора ми. Аз пак казвам, има хора, които решават. Докато съм тук, аз ще давам сърце и душа за Берое. Каква работа се свърши до следващия мач във вторник? За да може отбора да изглежда по друг начин? Работа е една, аз трябва победа. Публиката въобще не ги интересува как ще играем. И не вижда детайли. На нас не трябва победа. А не може ние три корнера срещу нас и два удара. Поне това видях, може малко повече. И получаваме два гола. Може да се
с два точки да работят в мача. Така е. Но създадохме. Създаваме ситуация, говоря постоянно, имаме фангови ситуации на първа града, няма човек, центрираме вътре. Неща, които повтарям отдавна, но явно не се е смислят. Но не си изневерихте на себе си адски много центриране, което не е характерно за Барон. Ами, вижте, моята задача долу, когато прецени и видя, че футболистите не са ментално и психически готови за това, което искам аз, няма смисъл да губим топка, да отиваме контратаки срещу нас. Нали разбирате? Защото ще ви извадя всички голови, ние губим топката на 70-я метър и получаваме гол. На 70-я метър от нашата врата. Много казва, че на фаш на контратака. Ми, тази година от всички тези 20 гола имаме един гол, който сме допуснали на контратака. Един гол, който сме допуснали на контратака. Така че... Благодарим. Успех.